Здравейте на всички, аз съм много Тенкс и в рамките на следващите минути ще ви информирам къде в София, Варна и Велико Търново ще може да се видим в следващите 4 уикенда. Така че ако сте от София, Варна или Велико Търново може да останете с това видео, разбира се, за да разберете повече информация. Ще се опитам да съм максимално бърз, да предам максимално много информация, но кой, ако поради някаква причина не разберете нещо, винаги може да отидете отдолу в описанието на видеото, където ще има линкове към всяко едно място и събитие. И освен това може да зададете някакъв въпрос в коментарите. Започваме с първата лудница, уважаеми зрители. Още този уикенд, още тази събота по-скоро, 12 ноември, 2016 година, благодарение на любезната покана на Мегамол град София, ще може да дойдете да се видим от 14.30 до 20.30. Адреса на Мегамол София е Болевар Царица Йоана номер 15. Входа е свободен, от 14.30 до 20.30 ще съм там Може да дойдете да си плафиме, да се снимаме, да се запознаем За мен ще бъде огромно удоволствие, знаете колко се радвам Да се видим, така че заповядайте там тази събота 12 ноември от 14.30 до 20.30 Освен това, предполагам, че там ще има още някакви лудници но най-интересното е, че ще има StarCraft 2 турнирче, за което ако се интересувате, може да се запишете от този телефон. Пак казвам, информация ще има отдолу в описанието. Така че, чакам ви тази събота, Мегамол София, ще се радвам да се видим. Продължаваме напред с следващото събитие, което се случва другата седмица, което е на 19 и 20 ноември. Нали така? Да. 19 и 20 ноември. Все още за него няма публикувана информация в интернет и заради това не мога да ви дам някакъв конкретен линк или някаква, някакво място, откъдето може да прочетете. Но от сега ви казвам, за да имате едно ново. Отново в град София, в НДК, може да дойдете да се видиме, събитието ще бъде на Теленор и ние ще представяме HTC Vive като ще бъда аз и колегата Addicted от Gplay TV. Една секунда само, сега ще ви кажа от колко до колко часа. Значи, в събота на 19 ще бъде от 10 до 8, а в неделя ще бъде от 10 до 5.30. Най-вероятно в тези часове следете все пак фейсбук страницата ми, когато бъде публикувана някаква информация в интернет за това събитие, веднага ще посна, за да сте наясно машини. Пак казвам, 19 и 20 ноември. Това най-вероятно няма да има също вход, така че ще бъде свободно. Ще дойдете да се видим. Освен това, ще ви покажа HTC Vive, което е мега сцепено. 19 и 20 ноември. Продължаваме напред. Машини с следващата удница. Този път потегляме от град София. Очаквам ви на 26 ноември от 9 до 7 в град Варна в Аквак Хотел Варна, който се намира на улица Девня, за да се съберем там и да се забъркаме с Robo, Robo Partners Series 3 Edition или казвам на български език, третия турнир от поредицата на Robo Partons, за която съм изключително хайпнат и мога само да кажа Евала на Варненци. Ще се случи в събота, само в рамките на единия ден. Може да дойдете да се видим там, но тук има вход от 5 лева, това трябва да ви е ясно. Така че аз обмислям, понеже мисля, че няма смисъл, ако не се интересувате от StarCraft или от Hearthstone, защото ще има StarCraft и Hearthstone турнир. Повече информация за събитието отново ви казвам отдолу в описанието на видеото ще има. А, ако това нещо не ви интересува, няма никаква идея да давате 5 лева чисто и просто да се видите с мен. Така че ще помисля за нещо, как да го направим, примерно да в рамките на 2 часа да излезе някъде отвън около този хотел. Ето го адреса. Отново ви казвам за тези от вас, които искат да дойдат вече на място. А, ще излезна от хотела, ще поседя отвън, ще се видим, ще се полафиме, ще се снимаме, ще се запознаем. Това е целта. Това е, това е най-важното за всяко едно нещо от тези неща. Чупиме микрофони, обаче хайпа и е истински уважаеми зрители. 26 ноември, град Варна. По-детайлна информация за такава допълнителна сбирка около хотела, евентуално във Facebook страницата ми съвсем скоро, но като цяло 26 ноември от 9 до 7, до 19, кажа, до 17, до 19 сме в Аква Хотел Варна, където се забъркваме с Robo Partons StarCraft 2 турнирчето, ще има и Hearthstone, Шима и някакви други лудници там на място, не знам, ще видим. Ева на момчето от Варна. И сега, машин. Прибягваме към най-голямата лудница. За първи път в историята на най-престижните турнири в България, а именно по рейдста Let's Play, излизаме извън София. Очаквам ви на 3 и 4 декември в град Велико Търново, в дворец на културата и спорта в Сиолевски, от 10 до 6 и двата дни, може би втория ден ще имам е до малко по-рано, от 10 до 6 на Let's Play Winter 2016, където ще има турнири по Counter-Strike Global Offensive, по League of Legends, за които квалификации, между другото, се случват още този уикенд, т.е. 12 и 13 ноември, влезте в gplaytv.bg, за да видите, ако искате да играете за турнира на CSGO или на League of Legends, но като цяло, ще има и Харстон турнир, който ще се записва на място. Елате на 3 и 4 декември. Толкова съм хайпнат, защото за първи път Let's Play излиза от София. И ще бъде толкова голямо, колкото големи са били до сега Let's Play -овете в София. Което е още по-големия хайп. А аз ще ви забъркам там с виртуална реалност. И не просто ще ви забъркам с виртуална реалност, а ще ви отведя, отведа, отведа, не мога да говоря. Наистина съм много хайпнат, мошени. Много съм хайпнат. За всичките тия лудници, които се случват. Ще ви заведа на екскурзия до Еверест с виртуалната реалност. Така че, вие просто ще се качите на върха на Еверест по време на Let's Play Winter, за да може да бъде свинско. <laughs> Наистина съм много хайпнат. Така че, входа, всъщност, продължаваме с информацията. Билети вече има пуснати в Eventim. Билети ще се продават и на мястото на събитието. 5 лева е входа за единия ден, 8 лева е входа за двата дни. Така че, пак, ако нещо не ви е ясно, отдолу в описанието вижте линковете. Ако все още не ви е ясно, отдолу в коментарите задавате въпроси. Искам всичко да, мъде, да бъде мега степено. И да дойдете да се видиме, независимо дали сте от София, от Варна или от Велико Търново. За да може да се разцепиме мега максимално. Много съм хайпнат, че се случват такива неща и че ще се видим на толкова яки места. Но наистина съм най-много хайпнат за Let's Play Winter, защото, както казах, това е първото събитие, в което ние от GPlay TV излизаме от София. Адриана къса тук, не знам дали я чувате. Но тя също е хайпната. <съква> Въпреки, че тя няма да присъства на Let's Play Winter. Но, естествено, всъщност, както всеки път ще има ще изучване на живо, така че мога да следите стримовете на живо. Също така ще има стрим от Robo Partons турнирчето във Варна, на който аз ще коментирам StarCraft а, в Старкрафта. И така да, ето, виждате, сещам се за някакви неща, които не съм ви споменал. Ако имате някакви въпроси, ги задавайте. А сега, понеже се Старах наистина да, да стане максимално бързо видеото. Искам да ви забъркам с мега сцепения трейлър на Let's Play Winter, за да може хайпа да бъде на 500%, който разбира се е направено от мит, за което само може да има Big Ups и да ви кажа да систематизирам. 12 ноември Мегамол, Mall град София. 19 и 20 ноември НДК Теленор HTC Vive. 26 ноември Робо Партънс, Хотел Аква, Град Варна, Смазване. И най-голямата лудница. 3 и 4 декември. Дворец на културата и спорта Васил Левски. Град Велико Търново. Let's Play Winter 2016. Очаквам ви.